Добър вечер! През следващото денонощие ще има разкъсана облачност над много райони незначителна. Ще духа слаб в източна България до умерен южен вятър. Температурите ще се повишат и минималните ще са между 3 и 8 градуса, а максималните между 14 и 19 градуса. Атмосферното налягане е малко по-ниско от средното за месеца и през следващото денонощие ще се понижава. Над планините ще има разкъсана, предимно незначителна облачност. Вятърът ще е умерен до силен от юго-запад, температурите ще се повишат и максималната на височина 2000 метра ще е около 3 градуса. Над Балканския полуостров ще е предимно облачно, с валежи от дъжд в западните райони. Облачно и дъждовно ще е времето и в Западна и Централна Европа, както и в Централното Средиземноморие. Сняг ще вали на Скандинавския полуостров, в северните райони на Европейска Русия и в Алпите. На Пиренеите валежите постепенно ще спрат и облачността ще се разкъса. Само в крайните северни райони ще се задържи дъждовно. В Прибалтика, Беларус и Украина облачността ще се увеличава и при вечерна места ще завали дъжд. У нас понеделник ще продължи да духа южен вятър и температурите още ще се повишат. Максималните в повечето места ще са между 16 и 21 градуса. През нощта срещу вторник и във вторник на места от запад на изток ще превали дъжд, предимно слаб. Вятърът чувствително ще отслабне, ще започне понижение на температурите. Сряда ще е облачно с превалявания от дъжд на повече места и повече като количество в Западна България. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!